Здравейте! Радвам се да ви видя на моят YouTube канал Нейрокундалини графика с мен Десислава Несторова. Искам малко да ви се представя. Аз съм инструктор по нейрографика и естетически коуч. Също така съм инструктор и по кундалини йога. Това, с което ще започнем днес, е четвъртата нейромедитация и тя е за нашата анахата чакра. Искам да ви разкажа отново за чакрите и за техните проявления, защото който не е гледал предишните видеа, разбира се, да добие представа какво прави. Значи чакрите, това са 7-те колела на финните енергии в нашето тяло, които започват от темето на главата и се движат надолу към основата на гръбнака. Когато се въртят правилно, пулсират правилно, в правилната енергия са, чакрите позволяват на енергията ци, чи, елики, зависи, по различен начин се произнася и аз съм я чувала по няколко начина. Така, когато чакрите са в баланс, хармония, позволяват правилното движение на тази енергия през нашето тяло. Ако енергийните колела се блокират от стрес, безпокойство, емоционални сътресения, нашето благосъстояние, физическо, психическо, емоционално, започва да страда. Четвъртата чакра, така наречената анахата, се намира в областта на сърцето и белите дробове, като тя е в центъра на нашето тяло, зад мечовидната кост. Ако се запуши и блокира, може да е трудно да развиваме и да поддържаме здрави взаимоотношения. Какви са признаците на блокираната сърдечна чакра и как да ги деблокираме? Това ще правим днес. Ще изследваме признаците, сигналите, които ни дава тази наша чакра, и чрез рисунка ще направим така, че да можем да отмием, да нейрографираме, да окръглим нашите блокажи. Сега ще обърна камерата надолу, за да можете да виждате моят лист. Надявам се да се вижда добре. Даже лекичко ще приближа камерата. Добре, така е супер. Така, още малко информация ще дам за самата чакра, докато се намести фокуса. На санскрит анахата означава ненаранен, неударен и непобеден. Това е четвъртата основна чакра и служи като наш център. Тя, разбира се, точно за това се намира в центъра на нашето тяло. Но тя също е център на любов към себе си, към другите, на състрадание, съпричастност, прошка. Анахата чакра се свързва с безусловната любов, състраданието и радостта. Тя е източник на дълбоки истини, които не могат да бъдат изразени с думи. Това е моста между границата и моста между долната и горната част на нашите енергийни финни тела. Долу анахата се свързва с земните чакри, а горе тя се свързва вече с така наречените духовни чакри. Спомняме си от първите видеа, първата чакра е земя, стабилна заземена, втората чакра водата, носи плодородна креативност, третата чакра е огънят в корема, необходим за трансформация на тази заземена креативност в положително действие, и отгоре вече е въздуха, който разпръсква, интегрира духовното разбиране за любов, състрадание и връзка с всичко, което срещаме. Въздухът, както и любовта, е вътре навсякъде около нас. Можем да въплатим този елемент, като държим сърдечния си център отворен и нашата любов тече спокойно. Така, ще започнем да рисуваме, тъй като
Винаги се притеснявам от това видеята да не стават прекалено дълги и досадни. Приканвам ви да започнем, а аз ще ви разказвам за чакрата. Така, това е така наречената двойствена чакра, в която се съчетават мъжкото и женското. И започваме да рисуваме триъгълник, който е с острият връх надолу, в който е преплетен друг триъгълник с острият връх нагоре. Това е женската и мъжката енергия съчетани в едно, или съвършеното божествено творение, ръцете, краката, главата и съответно половите органи. Какво правим, за да може да хармонизираме нашата чакра? Ние имаме около нея кръг, на който са разположени 12 венче-листчета. Добре. Лекичко разделяме, за да може да ги нарисуваме. И сега ще кажа какво означава това. Както ви казах, тя е двойствена тази чакра. И положителна, и отрицателна, и тъмна, и светла, и мъжка, и женска, и топла, и студена. Какво означават тези 12 листенца на лотоса, които са изобразени на нея? Значи на тези листчета обикновено са изобразени и изписани санскритски срички. Тези срички съответстват на 12 врити или божествените качества на сърцето. Това са блаженство, мир, хармония, любов, разбиране, емпатия, яснота, чистота, единство, състрадание, доброта, прошка. Но, както вече ви казах, тази чакра е много двойствена. Ще нарисуваме листенцата на лотоса внимателно. Стремете се да са красиви. Ако не можете да ги направите така, както аз ги рисувам, ги направете по ваш начин. Може да са кръгчета, може да са по-остри. И броим. Така, това са нашите листя, които ние ще ползваме в техния позитив. Когато нашата чакра не работи, какво се случва тук? Не имаме прекалено силно желание и напразни надежди. Чинта е когато сме замислени и живеем в един непрекъснат стрес и безпокойство. Мамта е когато искаме да притежаваме или когато напразно се привързваме към предмети, към хора. Вивека, това е дискриминация. Усилия, напразните усилия също са тук. Отпадналост, щеславие, егоизъм, гордост, алчност, двуличие, лицемерие, нерешителност, непрекъсната нужда да спорите, да доказвате себе си. Това също е тук. Това е едно проявление на вашето его. За съжаление, то обаче, поради това, че не се захранва с любов,
вместо да бъде, примерно, доброта или прошка, то ще бъде съжаление, изгарящо нещастие, нерешителност и непрекъсна нужда да се доказвате в спорове. Половината от тези врити са изразени като духовно невежество и другата половина като духовно развитие. Ние ще ползваме само тези, които са свързани с нашето духовно развитие. Преди да започнем, нейрографираме триъгълниците, защото все пак ние рисуваме нейрографика, активираме мъжкото и женското, денят и нощта. Тук представете си, че сте в 4-тия ден от сътворението. Бог е създал Слънцето, Луната и това е всъщност 4-тият ден от сътворението. Така, нейрографираме. Може да си нейрографирате и кръгчето. Биджи мантрата, която отговаря за тази чакра е Ям. Тя ще отговори на 4-тият звук, който е до, ре, ми, фа. На фа. До, ре, ми, на фа. Фа и Ям ще бъдат абсолютно равностойни като звукоизвличане. Добре. Така нейрографираме. Това, което искам сега тук да направим в началото, е да нарисуваме един огън в нашата чакра, който или може вътре в този триъгълник, защото също това е нашето проявление огнено на нашата личност и можем по-добре да го нарисуваме ето тук. Един огън, който гори. Пламъците на нашата същност. Така. И започваме да нейрографираме и естествено да активираме тази чакра. Аз съм любов. Аз обичам хората и те ме обичат мен. Аз обичам себе си. Аз обичам себе си. Аз съм любов. Аз съм хармония. Аз съществувам с разбиране. Аз съм емоционално интелигентно същество. Аз изпитвам емпатия, изпитвам съчувствие и състрадание. Аз живея в единство с Божият закон. Аз разбирам себе си, чувствата си, емоциите си. Аз живея в яснота. Аз живея в единство. Аз съм състрадателна. Прощавам.
Така, както Бог е простил на мен, и аз прощавам на другите. Добре, ако имате нужда от още активации, да си проговорите за тази чакра. Предполагам, че ви е станало ясно каква е позицията, отношението и енергията й. Нейрографираме, заобляме. Добре. Стараем се повече, за да вдъхнем хармония в нашата рисунка. Добре. Добре. Тук нямаме прекомерни желания. Стремим се да сме в хармония с всичко, което пожелаваме за себе си и за другите. Не сме тревожни. Не сме в депресия. Спокойни сме, хармонични, активни същества. Не сме егоисти. Не сме двулични. Емпати сме. Отворени сме, прощаващи. Така. И продължаваме да окръгляме. От време на време си поглеждам времето, за да не става прекалено дълго. А ако рисувате с мен, спирайте си видеото, рисувайте си с вашето темпо. Всеки си рисува с неговото темпо. Тук няма задължения. Всичко е доброволно. Добре. Енергията е доста, тъй като все пак имаме 12 позиции, които да активираме преди да стигнем до момента на съвършената любов, която първо ще изпитаме към Бог, след това към себе си. Ще се съобразим с Божия закон, който е казал: люби себе си, брата си и така. Не знам дали цитирам правилно, но мисля, че е да. Добре. Който има нужда от още енергия, да си я набави чрез нейролиния,
сметне за нужно. Разбира се, тук не проявяваме фигури, защото тази фигура, която сме проявили, е абсолютно достатъчна ние да можем да преработим това, което сме заложили в началото. Така че тук няма нужда да проявяваме повече фигури. Да кажем така, че ние сме проявили, освен основната характеристика на чакрата, която са двата триъгълника, ние сме проявили 12 допълнителни фигури. Затова ви казах, че те могат да бъдат и кръгчета. Ако ви е по-лесно да ги нарисувате, разбира се. Добре, аз ще окръгля още малко и ще продължа напред с рисуването. Сега какво ще направя? Вече ви казах, че чакрата е в две стихии едновременно и затова отдолу ще й дадем огън. Отдолу ще й дадем огън. Добре. Повече с червено. Така. Отдолу й даваме огъня. Отгоре даваме въздуха с синьо, за да можем да проявим зеления цвят на тази чакра. Така. И триъгълниците, разбира се, ще ги направим в зелено. Тук манифестираме любов. Любовта, която ще дадем на себе си, любовта, която ще дадем на околните и любовта, която Бог ни дава и засвидетелства всеки ден към нас. Добре, продължаваме да работим с зеления цвят и да си активираме положително проявление на нашите листенца на лотоса. Добре. И така, това е активацията на нашата чакра. Сега вече да започнем чрез архетипиране по-сериозно да я хармонизираме. Чакрата може да работи с абсолютно всички, понеже тя е средната чакра, нито е сакрална, нито е точно от духовните, така че тя може да разпръсва светлина абсолютно с всички цветове, както на горните, така и на долните чакри.
мен ми се ще да я активирам с повече цвят, защото смятам, че всъщност това е нейното богатство. Достъпа и до сакралните, и до духовните нива. Аз много харесвам тази чакра, защото всъщност това е цветът на моята аура. И ако вие си знаете цветовете на аурите, е хубаво, когато имате недостиг на енергия, психична или физическа, или пък понякога ставаме емоционално изтощени, да работим с цветовете на аурите си. Просто взимате един лист, моливи или маркери и започвате да разнасяте цвета върху листа абсолютно произволно. Хубаво е да вземете и няколко нюанса на цветът, с който е вашата аура, и така да ги разнесете из целия лист. След това от тях внимателно да скулптурирате, разбира се, чрез фигура, някакви форми. Те трябва да са хармонични, хубаво е да е кръг, като най-хармоничната фигура. Виждате, че чакрите, понеже са колела, понеже се въртят, има движение при тях, те също са хармонични фигури, винаги. Така, тук ми се иска да си подсиля още цветовете. Рисувам с оранжева светлина, с оранжев маркер. За мен това е оздравителна енергия, която аз явно днес имам нужда. Ако утре рисувам, рисунката ще ми бъде коренно различна. Затова е хубаво да рисувате всеки ден, за да могат да си проследявате състоянията. Особено на менталното ниво. И така, горе-долу това ще бъде моята рисунка. Какво ще направя аз? Винаги имаме един задължителен елемент, който е нашата линия на полето. Без нея не може. Фиксация нямаме, тъй като цялата рисунка е фиксация, когато имаме медитация. Искам и се още малко да поработя. Какво правим? Линии на полето. Линията минава оттам, откъдето я водите вие. Тя не ви води вас. Вие с вашето желание и вашата воля управлявате тази линия. Не се оставяйте линията да ви управлява вас. Добре. Това е моята кратка, но пълноценна и безкрайно приятна медитация с нейрографика за четвъртата сакрална чакра. Радвам се, че рисувате с мен. Желая ви светли дни!